Здравейте, приятели, и отново добре дошли в оранжерията на Орхидария, където винаги нещо цъфти. Днес искам да кажа много думи за някои разпространени заблуждения, свързани с присаждането и някои неща, които са малко известни на много хора. Днес ще говоря за някои така наречени терестриални или земни орхидеи, като например каланти. Много е важно да се прави разлика между земните орхидеи. Земните орхидеи не са само един вид. Има земни орхидеи, които растат на планинските склонове, които са много ерозирали от дъждовете. Калантито е такова. Неговите корени са в земята, но те постоянно са изложени на атмосферни условия, защото когато пръста ерозира, корените на калантито се оголват. Другото нещо, което искам да ви кажа, е, че има орхидеи, които в естествените си условия са платни, но това не означава, че ние трябва да ги отглеждаме в блато. Разбира се, колкото повече копираме природните условия, толкова по-големи са шансовете за успех с орхидеите. За разлика от епифитните орхидеи, земните орхидеи не е желателно да бъдат засадени в една единствена среда. Вие знаете, когато присаждаме фаленопсис или каквато и да било друга епифитна орхидея, ние вземаме саксията, слагаме растението и слагаме една среда. Била тя едра кора, била тя дребна кора, в зависимост от размер на корените на растението. И така сме си окей. Същото правим и с мушкатата, същото правим и с разсада, но това не винаги е правилно. Калантито, например, тъй като се нуждае от долната част на корените му да бъдат добре дренирани, е желателно да има 3 слоя. Най-долният слой е желателно да бъдат някакви камъчета. Аз използвам гранит, но също така можете да използвате и начукани саксии или тухли, или керамиди. Средният слой, точно слоят над дренирането, трябва да бъде някаква обикновена пръст. Защото калантито в природата расте в пръст. То не расте в смеска от кора. Нещо, което ще четете навсякъде като закон Божий, е, че старата среда от орхидеите, след като те се пресъдят, тя трябва да бъде изхвърлена и никога да не се използва. Ето, това е стара рециклирана среда. Аз ще ви кажа, че аз от 30 години отглеждам орхидеи в стара рециклирана среда. Ако знаете как да я рециклирате, това е най-идеалната среда за отглеждане на растенията. Защото тя е пълна с полезни микроорганизми, гнилостни гъби, които не са вредни за растението, бактерии, които не са вредни за растението, и хранителни вещества. Защото ако ние пресадим от една орхидея, ако вземем средата от една орхидея и я сложим на друга, другата орхидея се нуждае от други хранителни вещества, не същите като тази, от която сме я взели. Единственото, което трябва да внимавате, когато използвате стара среда, е, че трябва да пресищате дребните частици, които вече са се превърнали на пръст. Това трябва да се прави, защото старата среда е загубила пориозността си и тя се е превърнала в пръст. Много често в старата среда има дъждовни червии, които може да са много полезни за градината, но те превръщат орхидейната среда на кал. И те нямат място в отглеждането на орхидеи. Така, стигнахме до втория слой. Повтарям, започваме с слой от едри камъчки. Втория слой го правим от пръст или стара рециклирана орхидейна среда. Третия слой в природата обикновено е най-повърхностният слой. Обикновено тези растения растат под дървета. И дърветата непрекъснато хвърлят листа, които падат на земята и образуват листовка. Ние обаче, понеже нямаме листовка, е желателно да използваме финно смлени борови кори или финно смлени листа. Дори да вземете дъбови листа, които са изключително вредни за всички останали растения. Орхидеите обожават дъбовите листа, защото те съдържат танини. Така че най-горният слой трябва да бъде листовка или смляна среда.
Когато имате 3 слоя по този начин, орхидеята решава къде да позиционира корените си. Тя решава дали да ги държи на границата между пръста и листовката, където има страшно много полезни гъби за микориза. Тя решава дали да ги вкара навътре в пръста, където има много хранителни вещества, или ако се нуждае от течаща вода, тя може да ги вкара долу в коренчетата. Вие давате на растението избор как точно да расте. Моля, не отглеждайте земни орхидеи в само една среда. Това е лошо за растенията. Ще покажа още едно каланти. Значи, повечето земни орхидеи имат много ясно изразени сезони. Те цъфтят, образуват нов растеж с прекрасни листа, които обаче не са трайни листа. След известно време трайните листа изсъхват и орхидеята прекарва известен период от време само на грудки. Периода на покой. Интересното нещо за калантитата е един любопитен факт, че те образуват тази талия, която талия понякога аз, например, без да искам, счупих горната част на тази грудка, но по този начин се образува нова грудка. Тази грудка ще се вкорени и по този начин аз размножих моето прекрасно каланти. Но не забравяйте, че вие трябва да осигурите сезонността на земните орхидеи. След като те прецъфтят, трябва да увеличите поливките, да започвате да ги захранвате, да им осигурите много слънчева светлина, за да могат да развият тяхните прекрасни листа, да ги оставите да развият новите си грудки и новите си инфраструктури, след което трябва постепенно да ги засушите и да им дадете почивка. Вие решавате кога почивката ще свърши. При някои земни орхидеи, орхидеята решава и ви дава сигнал, като започне с нов растеж, но почивка на растението трябва да бъде дадено с по-ниски температури, с по-сухи условия и след като почивката свърши, не започвате веднага да поливате с маркуча. Започвате най-напред да пръскате повърхността на растението, постепенно започвате да поливате отгоре, както вали в природата, и в последствие можете да сложите растението в една тавичка с вода, която вода обаче никога не трябва да бъде застояла. Или я сменяйте периодично, или я карайте да тече по един или по друг начин. Това е обект за друго видео. В друго видео ще ви кажа как това да се постигне. Така че, земните орхидеи, терестриалните орхидеи са лесни, просто им дайте сезони. Благодаря ви много, че посетихте оранжерията на Орхидария, макар и през екрана, и надявам се да ви видя отново.